Време е за поредният епизод от Кариерата с Ливърпул. Днес имаме много важна среща с Барселона и с Саутхемптън, естествено. Нека съберем 1000 харесвания, приятели. Започва коледният маратон, който, по-скоро празничният маратон, който съм измислил специално за вас. Така че, нека съберем 1000 харесвания това видео. Очаквам ви в коментарите. Вашите мнения са много важни за мен. Също така не забравяйте да ме последвате в Instagram. Линк в описанието, линк в коментарите. Там качвам всеки ден странни и интересни истории. Така че, приятели, направете го, ако желаете, естествено. Е, време е за поредната среща. Последно време сме в форма, но в форма не в Шампионска лига, а в първенството, защото сме на първа позиция с 25 точки. Вижте какво става тук. Ван Дайх посреща своите бивши съотборници. Е да, приятели, време е да започваме този страхотен епизод от Кариерата с Ливърпул. Просто решенията, които трябва да взема в този момент, са доста тежки, защото целият став се представя на изключително ниво в висшата лига. И аз чудя на кой да заложа. Соланки в върхова форма. Вайнълдум в добра форма. Всички са в добра форма. И така, това е нашия стартов състав за срещане с Саутхемптън. Без Коутиньо съм, без Матип съм, давам шанс на Ловрен, давам шанс на Маркович отново. Така че да видим, Андри Робъртсън също е титуляр. Добре дошли на Анфилд, приятели! Време е за срещане срещу Саутхемптън. Доста така, на пръв поглед, бивши играчи на Саутхемптън се изправят срещу тях. Деяно Ловрен, Ван Дайх, Натаниел Клайн, Адам Оланев на резервната скамейка в момента. Като цяло голяма част от бившите футболисти на Саутхемптън се изправят срещу тях, но тук е Натаниел Клайн, който в ден ще среща капитан в състо на Джордан Хендерсън. Очаква ни нелека среща на Анфилд, нелека среща, публиката е на ниво, играта е на ниво, красотата за пореден път ме удивява в кариерите, направо ме всяка една година, как да ви кажа, да, няма но, кой знае каква разлика в иновации и така в кариерата, но добавят бавно и постепенно и това не претрупва играта, а прави още по-интересна хора. Мен лично ме кефи супер нова поглед за какво става на просква детайлност. Направо се изпълвам. И така, приятели, време е среща с Саутхемптън, която трябва да спечелим, ако искаме да затвърдим първата си позиция в първенството. Може да видите нашия състав в момента, няма какво да го гледате, аз ви го показах. И да, време е да започваме. Това Стърлинг ли е? Уау! Стърлинг в съставът на... Доста изненадващо, браво на Кариас, без проблеми за него. Стърлинг в съставът на Саутхемптън. Това просто ме изненадва от всякъде. Той пробива. Много е бърз, Адиомане. Просто е. Бързината му е уникална. И тук Фрейзър Форстър се налага да спасява страхотно, приятели. Прави игра на Мохамед Салах. Там е Ван Дайх. Няма кой да игра с топката, Адиомане. Той има някаква контузия, мане, виждаме. Браво на Емереджан. Просто човекът. Погледнете как задържа топката между двама. Уникален Емереджан. Пасте към бързия Лаза Маркович. Той играе двойно моментално. Страхотна двойна игра между Маркович. Пасте към Мохамед Салах, който пропуска да вкара. И по-скоро страхотна игра в защита отново на Саутхемптън, приятели. Мане се връща в защита да спира Стърлинг. Стърлинг е много опасен. Прекалено опасен е Рахим Стърлинг. И тук Шейн Лонг пропуска изключително чисто положение, хора. Буквално тук Шейн Лонг пропусна да направи резултата 1 на 0 след лошото, ужасно позициониране на Деяно Ловрен. Пасте към Роберт Фирмино. Той е сам Фирмино. Бой Фирмино! Салах сега! О, какво направи тук Мохамед Салах и това е аут! Какво направи тук Мохамед Салах, приятели? Буквално спря топката да влезе във вратата. Нека видим това положение. Вижте го! Е, може би това е пропускът на века. Очаквам ви в коментарите, хора. Добра игра, добре водим топка. Това ми харесва много. О, Маркович, страхотна игра на Лазар Маркович. Много е бърз. Много е бърз Маркович, пробива страхотно Лазар Маркович. Саме срещу вратаря Лазар Маркович. И това е падение. О, какво направи сръбската ни млада надежда Лазар Маркович, хора. Уникално изпълнение на Лазар Маркович. Вижте го отново тук. Е, просто нямаше как. Скоростта е нещо, което е много важно в съвременният футбол. Отново Мохамед Салах се бута с Маркович. Видяхте по какъв начин беше от Фирмино или от Салах беше увъртян един от защитниците на Саутхемптън. Маркович проби много остро. Много остро се обърна. Лазар Маркович отново ни носи много важни падения. Робъртсън, удар на Робъртсън. Добро изпълнение на Робъртсън. И страхотен пробив тук. Отново Лазар Маркович, най-опасен ни футболист в този матч. Робъртсън, страхотен пас към Садио Мане. Искащо на бързина. Салах сега. О, какво първо докосване. Това трябваше да е 2 на 0 просто. Салах ме разочарова тази среща. Край на матча, приятели. Силна игра на Анфилд също. Съставът на Саутхемптън. Много, много добра победа. Много съм доволен от тази победа, хора. Пишете в коментарите, разбира се, какво мислите за кариерата. Аз много и се радвам. Браво на момчетата. Поредни спечелени трудно 3 точки този сезон. Не се провалихме да направим равенство, не се провалихме да направим и загуба. Браво момчетата, браво на Лазар Маркович отново, според мен, играчът на мача. За пореден път Лазар Маркович беше играчът на мача. Много силен мач от негова страна.
Натиграхме абсолютно Саутхемптън, без никакъв спор, това няма какво да се коментира. Повече владяхме топката, по-добре стояхме на Анфилд. Разбира се, това, че така побеждаваме някакво вече мача трудно с по 1-2, 2 на 1, по 1 на 0, не означава, че това ще продължава за винаги. Хора, ще видите как ще допуснем някакъв куриозен гол или ще ни вкарат някакво падение, което просто смешно или случайно, и тогава нещата стават сложни срещу такива съперници, които се защитават много добре. И да, страхотен матч. И така, приятели, това ще бъде съставът ни за среща с Барселона. Връща си позицията Алберто Морено в тази среща. Капитан отново е Натаниел Клайм. На върха на атаката застава Дани Старич от дясно, Алекс Окслейд Чемберлейн, отляво си е Садио Мане. Малко умора виждам в състава, все пак мачовете са доста близки. И ето го от дясно Лео Меси, виждате го. Много опасна среща на Анфилд, но се надявам на победа срещу Барселона. Ще бъде много голяма победа. И след това Бера срещу Ница и класирането ни в Лига Европа ще бъде сигурно. Започваме. Добре дошли на Анфилд, приятели, за поредната среща Шампионска лига. Много разочароващ сезон направихме в Шампионската лига, но това поне от поредната една страна е нормално. Започнахме трудно на Legendary, след това отново свикахме добре с играта и пак сме на Legendary в момента. По едно време сменихме на World Class, но сега отново сме на Legendary доста от вече 2-3 епизода. Много важно за нас е да се справим с Барселона. 4 загуби в Шампионската лига. Това е нещо ужасно. Това е нещо, което не ми се е случило никога, лично ви казвам, честно ви казвам. Но да видим дали ще се справим с съставът на Барселона. Много опасен отбор на Барселона. Лео Меси води атаката тук по крилото с Суарес пред план, бившият ни футболист. Трябва да го направя да не се радва, като ни вкара го, примерно. Но определено нещата не са никак розови за нас в Шампионската лига. Ето го Лео Меси, голямата звезда на Барселона, човекът, който ще носи попаденията. Ето го нашия състав, видяхте го и преди малко. Менеджер Персиан Петров, разбира се, класа. Спечелил доста титли. Ето го нашия състав. Морено отляво. Миньолеси връща титулярната позиция поне за тази среща, за да се опита да се реабилитира. Това ми харесва в кариерата. Харесва ми фактът, че нещата се получават доста реалистично и вкарваш, който си искаш, и те се. И няма значение колко оверал е, на какви години е. Представя се по някакъв различен начин. Никой не може да каже за ни футболист, че е слаб, примерно. Вижте какво прави Лазар Маркович, извинявам, че не успях да се изкаже толкова добре. Андрес Иниеста, капитан в тази среща. Бившият ни футболист Хавиер Мачерано в състава на Барселона. Бившият ни футболист Луис Суарес в състава на Барселона. Семедо, като цял титулярен състав. Иниеста започва отляво. Мачерано, Бускетс и Ракити, старт на трена Суарес, Меси. Опасна среща ни очаква, приятели. Време да започваме. Опасно, Луис Суарес. Но не го обичам, Луис Суарес така срещу мен да играе. Много ми е лошо като играе срещу него, хора. Матип не се справи с него. Погледайте какво ни прави Луис Суарес. Той ни прави на каквото си иска. О, това е шанс Дани Старич. Вече е по-тромав, определено е по-тромав. Но пък е техничен. Остава неговата техника. Паса далечната града. Шанс за Садио Мане, града от половин метър. Какво се случи тук, приятели? Много сме добри на контра, много сме бързи на контратаки, приятели. Продължава Садио Мане да пробива много добре. Пас беше към. Към добра игра, към Чемберлейн. Фирмино, Суарес, какво се случва тук? Саме се чувратаря Меси и това е пропуск или да, пропуск е. Боже, какъв пропуск на Лео Меси. В истия дупки в защитата на Барселона, се чуди аз обаче. Боже, колко слаб игра на Филипе Коутино. Навлязох прекалено много в наказателното поле, исках да намеря Старич по Мохамед Салах. Добра преса от момчета. Шанс за бой Фирмино, стабилен удар, но в крайна сметка Терштеген страхотно я извади тук. Мохамед Салах. Добро центриране. Пасти към Емре Джан, който пропуска много чисто положение. Она влиза много добре тук Филипе Коутиньо. Коутиньо, спасяване на Тер Штеген. Центрирането е много опасно. Ван Дайк е сам и това е пропуск отново. Пасти към Емре Джан, който отново пропуска. Не може да повярва, просто Емре Джан пада на земята. И това е края. Не продължаваме напред, защото нито имаме победа, нито имаме и голова разлика, но победим Ница, а те загубят, ако ги не зависи каква е головата разлика, трябва да видим. Ужасни пропуски, зимата, ще се подсилваме с нов играч, Таран на върха на атаката, типичен нападател ни трябва на нас. Натиграхме Барселона, те владееха повече топката, ние имахме обаче повече чисти положения, виждате в момента. Това просто беше престъпление, да не си вкараме положението от 3 метра и те да минават ето на толкова от градата. Единственият голям позитив след този епизод, че сме на първа позиция, друго позитивно няма. Също така позитивно е, че продължаваме в купата на лигата, между другото, и сме на четвърт финал срещу Хъдърсфилд. Това е един трофей, който имаме възможност да спечелим. Единственият много сериозен съперник, който останал е Манчестър Сити. Имаме сериозен шанс да спечелим тази купа, приятели. Карабао Къп. Това е много важно, ако го направим, ще ни дигнем доста повече самочувствието. Ето е нашата група. Минус 7, минус 6 голова разлика. Така, ако победим Ница с добър резултат, ако вкараме примерно 3 гола или 2 гола, 2 гола ни трябва. 2 на 0 побеждаваме Ница и сме в Лига Европа. Това ни трябва.
Барса, Боруси Дортмунд, 5 победи, 0 загуби, Барселона, стана загуба, 2 равенства и 2 победи, но те са на втора позиция, няма кой да ги измести. И да, битката ни е с Ница. Докъде стигнахме да се борим с Ница за първата, за третата позиция, но това е реалността в футбола и трябва да я приемаме. Да, приятели, това беше от този епизод. Надявам се епизод да ви е харесал, да ви е било интересно. Както разбрахте, 1000 харесвани, съвсем скоро за следващия епизод. Коледен маратон е това. Благодаря, че бяхте с мен. Кариерата продължава с пълна сила. Много интересно се получава. Чао, чао и до скоро.